Бати калта. Па го снимах. Снима ли го? Да. Сега че горе. Оп, ще се катиш. Още един-два опита и си горе. Тук като видя камерите ме падаш в обед. Абе, нема връзка с гъста. Леко, добре, горе си. Брой се. Dès que j'arrive ça regarde de travers, capuché parce que je suis trop cramé. J'avance avec équipe armée, je m'organise comme si je mourrais jamais. Mon amour, je vais rentrer tard, étrier bleu ciel, fait noir. Ils font tous des petits pas dès qu'ils aperçoivent la guitare. Anina nani nina oh, tanina nina nina oh, anina nani nina oh, tanina nina nina oh, anina nani nina oh, tanina nina nina oh. Тука ли сега? Долу! Левело! Как аз си бе, дигай го и продължавай. Дигай го! Горе, горе. Аз нямах скорост, майка му де. И аз така се качих, спокойно. И ти ли така? Да. Атрактивно качва. Снимай го. Ма твоето беше по-атрактивно. Давай надесно. Абе, завари го бе! Завари го, какво караш като 4 тактов? Ба не можем да! Ама стига, ти му връщаш гъста, то върнеш му гъста, мре. Да, за досак. Дай, завари го бе! Тук вече запва. Още 1 метър минеш и... Запали го и ще тръгнеш! Запали го и на втора, леко ще тръгнеш. Не те поднаме! Абе, викате, не сте пили. Тук го взривяваш са нагоре. Давай надесно! Тук апе. Ще те дръпнеме, седи. Горе ще е лесно. Ако се качиш нагоре ще е лесно, ама. Няма да тръгна. Там по-надолу е по-равно, Фило. 10 метра по-надолу и вляво.